Здравейте хора, днес ще крием ето това топче. Това ни е второто задание. Днес започваме от моя канал, другия канал и сме отново заедно с Ultra Ball Hider 2. И днес ще го скрием ето тук на главната при Мол България. Ние сме почти до бензиностанцията, която скрихме миналото от другия му канал. Просто сме тук долу. Ето тук е спирката за 7-3-то. Просто тук в тази площадка. Отивате ето тук. Ще го малко по-бързо, защото трябва да го вземем. Да. Трябва да вземем 7-3-то, тъй че малко бързаме в момента, но ето това око, то е Halloween Edition. Това око е 7 от 10. Който иска може да го вземе. Слагаме го ето тук. Ето тук. Не, чакай. Обърни го, за да не се вижда. Да, слагаме го всъщност ето тук. Да. Ето така. И ще сложим едно листо върху него. Да. Хайде, речи 7-3-то. Ето, слагаме едно листо върху него. Трябва просто малко да се разровите. Ето на това дърво. В ето тази градинка. В тази зелена ограда. Ето, може да видите, в смисъл... буквално то е точно срещу ето това хепи. Точно срещу хепито. И 7-3-то идва. Тъй, че... Аре, бай, гайс, трябва да го фанаме. Майко ми, бягай за 7-3-то! Да, за канала, за да не пропускате още криене на топчета. Чао!